Па летим, какво да правим? Окей. Ме къснаха тук преди Карнара, където е отбивката за складовете от другата страна. Какво? Айде отде. Чакай, сега ще ти пусна едно местоположение. Аз видях мина Карнари вече. Добре, на Карнари, сега трябва да се върнеш, аз ще ти пусна местоположение. Какво бе? Къде беше Карнари? Леко се завървите само. Малко по-назад стой. Полазиха ма. Сега ще ти пусна, има много хубав път. Сега, айде. Какво става, приятелю? Нищо, ти какво правиш? Дойдах, че летиш, гледахте, тук ние живеем. Браво. Идвах да те гледаме малко. Добре, радвам се. И аз? Интересно ли ви, като летите Да, така батковци? Ма студено днес? Горе студено ли? Студено е. Той долу е студено. Не се ли страхуваш, бе? Не. И ако пада? Къде да падам? Ето падам където трябва. Това място нашето е. Ваше ли е това място? Да. Браво. Виж, тук оградихме. Вие сте го заоградили, браво. Да, една къща нашата. Тук ние живеем. Браво. Вие откъде сте? От Сопот. Вие от Беклемите ли сте пуснали? Да, горе от прохода. Там къде има от Сопот да се пускат? На Сопот, да. Сега нямаш пари с какво да се прибереш? Не, имам си шофьор даже. Имам си кола, имам си шофьор. Манката. Как се казваш ти? Шишман ти? Шишман? Да. Ма Шишман, другите имена знаеш ли сега? Да. Шишман кой? Шишман Марив Миш Иванов. Шишман кой? Марив Миш Иванов. Иванов, Шишман Иванов. Да. Браво. А ти как се казваш? Симеон Шишманов Петров. Ние сме братовчеди. Братовчеди. Не сте братя? Неговата баща и моята братя сте. Братя. Значи сте първи братовчеди, така ли? Да. Браво. Помогнем ли? Не, аз ще го правя, няма проблем. Благодаря. Много студено, вчера не беше толкова студено. Да. Що ти летиш за това, бата? Ама и ви сте облечени. Да. Това, ето това. Високо ниско баски, оли. Не, леко звървите. Няма да се разберем така. Там малко по-настрани ще седите. Защото е много важно това нещо да не го настъпвате. Да, не. Може ли малко пари? Пари? Нямам пари. Откъде да ви дам пари? Да дадеш един лев да седим по една фаслава. Нямаме. Откъде да имам пари? Аз сега идвам. А? Сега идвам. Откъде да имам пари? И пари не се просят, нали знаете? Да. Нищо не се проси. Ние не просим. Това какво е? Просто си искаме. Това е просия. Когато си искаш, е просия. От вашите родители може да си искате, ама от хората така, от непознати хора не може да искате. Вашите родители не са ли учили? Учили? На училище ходите ли? Да. В кой клас сте? Аз съм четвърти. В четвърти клас? Да. Браво ти. Шести. В 6, ти си по-голям. Чао.